Здравейте. Знаете, един бърз тизър за един бърз анбоксинг, който ще направя сега. Сега след малко. Какво е интересно на този анбоксинг? Интересно, че на този анбоксинг това, което ще анбоксвам, не е мое и се нямам да представя точно какво е от спецификациите му и такива работи, но точно това е якото. Защо не е мое и какво прави като не е мое в мене, ще разберете някога от анбоксинга. Почвам да се оправям, че съм и на тренировка по плуване и записваме.